Може ли Кабалата да обясни защо едни хора са здрави, други болни, едни са умни, други не са? Как може да се твърди, че Твореца не обича нас всички? Моля, отговорите на този въпрос сериозно, без религиозни лозунги. Пита Виктор, завеждащ исторически отдел на тракторен завод от Челябинск. Много добре. Много сериозен въпрос от сериозно място. Челябинските момчета са сериозни. Значи, какво бих отговорил? Ние наистина не по своя воля се раждаме, не по своя воля живеем и не по своя воля умираме. Това е факт. Ние не избираме с какви качества се раждаме, в какво семейство, към какъв народ и култура да принадлежим, как да ни възпитават. Всичко това не се явява в рамките на избора на човека. Човек се ражда, расте, става възрастен и продължава така, както са го възпитавали. И с тези данни, с които се е родил, и се живее живота. Както и господин Виктор от Челябинск. Всичко, което той има днес, това са практически всички негови заложени данни, плюс възпитанието, след като вече се е родил и обществени всевъзможни влияния, и ето това от него се е получило. Директор на музея на Челябинския тракторен завод. Историческия музей, да. Историческото развитие на този завод. Това е огромно предприятие. Този завод е свързан на историята на Русия. Интересно. Но ние не трябва да касаем тази тема. Не защото тя е забранена или религиите някак си имат отговор. Никой няма отговор. Ние просто трябва да погледнем на нашия живот като на факт. Аз съм такъв, защото така съм се родил. Аз съм такъв, защото така са им възпитавали. Аз съм такъв, защото съм бил в такава среда. И днес съм ето такъв, а по-нататък какво? Въпросът е още, мога ли аз сега да намеря в своето поведение свободата на избор и да се развивам с помощта на тази свобода на избор? Ще мога ли да я реализирам или не? Или всички заложени данни, с които съм се родил, и цялата моя култура, цялото ми възпитание, всичко, което съм получил до своята зряла възраст, всичко това днес ме направлява отвътре, а обществото, което ме обкръжава, ме направлява отвън. И аз се въртя и се движа някак си напред, но нищо повече. Кабалата разкрива тази възможност на човека да намери тази свобода на избор и с нейната помощ да променя своя живот. Не да го променя по този оттъпкан път, който е вече пред мен послан. Така както съм се родил, не по своя воля, живееш не по своя воля и ще умреш не по своя воля. Кабалата казва в това твое течение, ти нищо не можеш да го направиш. Значи, ако ми е съдено да бъда беден, остави всички тези притеснения. Ти в това нищо не можеш да промениш. Който трябва да е беден, ще е беден. Който трябва да е богат, ще е богат. И тук нищо не можеш да се направи. И умен, и глупав, богат, и беден, и какъвто и да е, и каквото и да е, не е важно. Някой се е родил в семейство на министър, някой се е родил в семейство на богаташ, друг в бедно семейство и така нататък, и така нататък. Как са го възпитавали, какво се е получило, такива всякакви случаи, всякакви живота. Това просто не можеш да го опишеш. И не трябва с това въобще да се занимаваш, защото всичко това не се намира в някаква наша рамка на въздействие. По-добре да намерим точка, на която можем да въздействаме. Когато Кабалата разкрие пред човека цялото това пано на живота му, тя му разкрива в същото време възможността да се развива свободно. Не на тази плоскост на този свят, в която са заложени всички твои условия, твоето обкръжение и всичко, което ще стане с твоето обкръжение. Нищо от това няма да видиш. Всичко това е някаква спекулация. Всичко това е спекулация. Политическа, идеологическа, религиозна. А развитието отдолу, нагоре, към висшия свят, към по-висши състояния, тук на теб нищо не може да ти окаже никакво влияние. Само ти. Висшия свят, това е следващото състояние, следващото измерение, да. Ти можеш да излезеш, да се приповдигнеш едновременно, поставяйки с тялото си в този свят и в този свят ти ще продължаваш по-нататък, колкото години ти е дадено да живееш.
Тук не може нищо да промениш, но да се повдигнеш със своята вътрешна част, която се нарича човек, душа, и да започнеш да усещаш по-висшия духовен свят, който сега е скрит от теб, и едновременно да съществуваш и нашия свят, и висшия свят, и да останеш в него, и след смъртта на тялото да го разкриеш за себе си. Това е по силите. Душа, това е свойство, нали? Да, душа, това е свойство на отдаване, което човек придобива своя земен живот. Това е единствената възможност, а всичко останало не е. Аз бих могъл тук да отговоря защо някой се ражда такъв, друг такъв, защо съществува някое висше предсказание, някакъв общ план и после от всеки ще държи някаква сметка, но това съвсем не е така, както се обяснява. Всичко това е много сложна система на природата, която включва освен нашия свят, още изкрития от нас свят. Но когато човек с помощта на Кабала разкрива тези два свята, тогава му става всичко ясно. Тогава вече не обръщаш внимание на своето съществуване в този свят. Защото вече разбираш, че той трябва да бъде именно такъв, какъвто е.